Продължават участията на кандидатите за местна власт. В подлупа сега ще ви срещнем с доцент доктор Димитър Стойков, кандидат за кмет на Плевен, издигнат от ГЕРБ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте и на вашите зрители. Хирург, преподавател, директор на университетската болница в града. Защо лишавате пациентите от един способен лекар и без друго в България? Те вече не са чак толкова много. Да не кажа, че в някои специалности направо са кът. Да. Ще ви отговоря на този въпрос, защото в този град аз създадох семейството си. В този град направих кариерата си и в момента съм убеден, че има всички условия да бъда полезен на града в една нова позиция, като кмет. И защо съм уверен? Уверен съм на първо място, защото момента, когато спечелим изборите в Плевен, общинската власт ще бъде в унисон с държавните институции. Ще работим по една програма, с едни виждания, в една посока. По този начин предполагам, че ще имам възможност да реализирам всички свои планове и намерения. То много по-лесно, защото когато се касаеше за болницата през изминалите 2 години, аз не съм се свенил да звъня на нашите депутати, нашите представители, и по нощите, и в почивни, в празнични дни, когато се е касало за болницата. Защото университетската болница в Плевен е втората по големина в България и тя трябва да вземе своето достойно място. По същия начин ще бъда в община Плевен, тъй като Плевен пък е 7-я по големина град в България. Така че ще използвам възможностите, ще използвам позицията, която имам. Ако щете и директно и към премиера ще се обръщам, за реализиране на своята програма. А когато мислим и действаме в една посока, имаме подкрепата, мисля, че ще успеем. И още нещо важно пропуснах да подчертая, че ние имаме и екипа. Имаме екип от професионалисти, хора доказали се в своята област. И то твърде богат избор от специалисти. Така че като хирург пък съм свикнал да разчитам на хората, с които работя, на екипа си. Екипната работа е важна. Именно, смея да твърдя, че умея да работя в екип, така че мисля, че има всички условия за един успешен мандат в кметството. С какво смятате, че ще спечелите доверието на вашите съграждани? Вижте, нашата програма основно е насочена към очакванията и вижданията на плевенчани. Аз искам да бъда кмет на града с най-много европейски проекти. Аз искам всяко трето семейство в Плевен да работи по европейски проекти. Аз искам да бъда кмет на града с най-висока трудова заетост. Аз искам да бъда кмет на града с най-благоприятни условия за бизнес инвестиции, за развитие на нови производства. Искам да бъда кмет на един зелен, чист и европейски град с много млади хора. Това всичко звучи чудесно. Въпросът е как се постига. Ето европейските проекти. Какво може да се използва, какво не се използва до сега по-скоро, може би, и какво още трябва да се направи? Вижте, аз определено смятам, че европейските проекти са един шанс не само за Плевен, но и за цяла България. И работата и условията, които се създадоха, особено в последните 2 години, го доказват. На първо място, моята идея в тази насока е да създадем един бизнес информационен център, който да следи всички възможности, по които общината и бенефициентите, възможните бенефициенти могат да кандидатстват по европейски проекти. Нещо повече, този център ще информира тези бенефициенти и още нещо повече, ние ще правим тези проекти. Защото аз вече в университетската болница за последната година спечелихме проект за 6,5 милиона за диагностика, за апаратура, за диагностика на онкозаболяванията. И такъв проект не е влизал в болницата, откакто тя е създадена. Наведнъж толкова апаратура, а това е най-старата болница в България. Така че моята идея е Плевен има всичките условия и възможности да реализира тези проекти. А това го доказаха и общини като Бургас, като Габрово, където кметовете са от ГЕРБ и действително спечелиха рекордни европейски проекти. За съжаление, за последните 4 години в Плевен са спечелени само 2 проекта по МРРБ на стойност за 11 милиона лева. Това ли са единствените европроекти? Не. Ние ги проследихме. Възможностите са били големи.
големи към общината и програмите са много и може би по наши изчисления имало възможност за кандидатстване по проекти за около 220 милиона лева. И когато един от моите опоненти казва, че това не е вярно и това го говоря, защото нямам административен опит, аз ще му отговоря, че това го говоря само след като съм проверил програмите и съм твърде наясно с възможностите по европейски проекти. Например, програмата за развитие на човешките ресурси и за техническото обновяване, те се финансират 100% по европейските проекти. Там общината няма участие. А общината има участие в тези проекти, които биха довели до печалба, до възможна реализация на средства и там участието е много малко, от порядъка на 10, 15, максимум 20%. Но тези инвестиции в този проект, те после се връщат многократно. И с данъци към общината, и с трудова заетост, така че и с печалбата, ако щете, която се реализира при работата по тези проекти. Така че аз определено смятам, че това е основният шанс и основното направление, в което ще работим, ако спечелим избори. А ние ще ги спечелим. Какво е нивото сега на безработицата в града? Реално нивото говоря за статистическите данни, в Плевен е 7,9%. Не е високо. За общината е 12,5%, но това не е реалното ниво. Това не е реалното ниво, защото хората, след като изтече компенсирането от бюрата по труда, те вече не се регистрират. След като не получават средства от бюрото, те просто не се регистрират. Така че реалното ниво, особено за общинските населени места от община Плевен, е около 18-19%. И още нещо искам да кажа, че в Плевен специално има и една университетска болница, един медицински университет, който заетостта работи от около 3500 души, което също така създава добри условия. Тези институции са работещи, държавни институции, така че там е основната част, в която работят младите хора и висшистите. Това ли определяте като така основен, най-важен акцент от нещата, които трябва да се случат в Плевен? Не. Много са основните неща, но другото, което определям, това е създаване на благоприятен климат, бизнес климат за инвестиции. Нашата идея е с всички възможни средства на общината, чрез намаление на данъците, общинските данъци, да стимулираме местния бизнес. И нещо повече, сега, когато обикалям срез промишлените предприятия, местните бизнесмени ме поставят един основен въпрос. Защо в последните години малка част от поръчките на общината се печелят от плевенския местния бизнес? Защо? Може би не дава добри оферти. Това е така най-логичният отговор. Веднага ви казвам, една фирма ме поставя въпрос, че кошчетата, които поръчала община Плевен, кошчета за боклук, са поръчени от варненска фирма. Едва ли разстоянието от Плевен до Варна е предпоставка твърде далече. Ако бяха от София, някакси по-добра инвестиция. Приела. Ето сега ние взехме 15 милиона заем за асфалтиране на улици и за озеленяване, но проектът не е спечелен пак от фирма Парстрой, която е, да кажем, общинска фирма, е спечелена от фирма извън Плевен. Така че това е едно от условия, защото аз определено смятам, че може би са дали все пак по-добри оферти. Спечелвайки плевенските фирми, те ще похарчат парите си в Плевен и ще осигурят работни места в Плевен. Така че това е възможност и действително ще използвам всички законови възможности да стимулираме местния бизнес. Естествено, да бъдат икономически изгодни офертите, защото това Какви други лостове има една община, за да създаде благоприятен климат, привлекателен за потенциални инвеститори? Възможностите също така в друга посока са за привличане на държавните инвестиции и за развитие на нови производства. При положение, че, да кажем, примерно, една община намали рязко данъците към един инвеститор, който сега влиза,
да кажем, за първата година и го стимулира, когато той създава производството си, когато набира работниците си, когато печели пазарите си, това е едно добро условие, една предпоставка хората да се заинтересуват от Плевен. Защото, знаете ли какво се получава? За последните 12 години в Плевен правихме само молове и хипермаркети. Нито едно Искам да ви кажа, че това е характерно за цялата страна. И в Пловдив се настроиха едни много молове, които сега стоят празни. Точно така. Един от тях остана празен на гарата. Била хипермаркет в един от кварталите се затвори. Но очудващо е, че в тези условия се прави ремонт на пазара Тибур от общината на стойност около 2,5 милиона, пак с цел да стане мол. Извинявайте, за Плевен трябват производства, трябват работни места. Каква сфера обаче да се развива икономиката? Какво може да предложи Плевен? Плевен имаше доста развита промишленост. Факта, че вече няма плана. Факта, че вече няма циментовия завод. Малка част остана от стъкларския, от пластмасите. Тази ниша може ли отново да се заеме? Да. Има ли потенциал и капацитет? Има ли работна ръка за такава ниша? Да. И скоро чух една добра новина, но нека тя да бъде окълсена по-късно, че има възможност и плама да се възроди. Така че идеите, възможностите за бизнеса са големи и това го доказаха общини, които в тези условия, еднакви за всички общини в България, успяха да реализират редица проекти и да развият нови производства. Защо това да не се случи в Плевен? Защото определено аз смятам, че ако да кажем тия 15 милиона заем не бяха инвестирани в пътната настилка, а бяха инвестирани в едно предприятие, което ще носи данъци на Плевен, което ще разкрие, да кажем, 100 работни места, ще осигури предпитание за 100 човека, което ще има бъдеще да се развие, е много по-добре. И все пак един важен акцент. Идвате от медицината. Да разбираме ли, че ще обърнете и специално внимание на здравеопазването? Да, наистина. Когато вляза в община Плевен, определено ще спра приватизацията на останалите две ДКЦ-та. Не искам да се задълбочавам повече, но Плевен като община не дава пари за здравеопазване, тъй като няма общинска болница. Там има една мощна университетска болница, която е на държавна издръжка 100%. В тези условия се допусна едно ДКЦ, първо в Плевен, да фалира. И беше продадено. Ако това останалите две ДКЦ-та също са в голямата програма за приватизация на общината. Това би имало отрицателен социален ефект. Защото доболничната помощ и тези ДКЦ-та са необходими на общината, защото освен това те имат и социална функция. Така че определено ще ги извадя от листата за приватизация. Слава Богу, мисля, че в сферата на здравеопазването имаме доста идеи. Една от тях е, например, отдалечените населени места имат труден достъп до общината. Идеята ни е да направим един мобилен зъболекарски кабинет. Този кабинет ни струва много, с средства на общината спокойно можем да го закупим и 24 населени места, 23 без Плевен. В тези места, където няма достъп до зъболекарска помощ, ние бихме осигурили един път, два пъти и повече пъти, в зависимост от нуждите и записванията, посещение на зъболекар на место с един такъв кабинет. По същия начин мислим да подходим и към селищата, които са малки и нямат участъкови лекари. Общо практикуващи. Има ли много такива населени места? Има. За съжаление не са много, т.е. за радост не са много, но ги има. И тъй като пък в момента фалира и една друга общинска фирма, автобусни превози, и действително достъпът на хората до Плевен е затруднен, защото имат обществен транспорт, т.е. достъп до транспорт сутрин и вечер. И когато отидат в Плевен, те ме питат за една рецепта. Трябва да стоя цял ден в Плевен,
А Плевен, особено лятото, жегите са много големи, а зимата студа е много голема. Така че с тия мобилни кабинети идеята ни е да подобрим здравеопазването в малките населени места от общината. Като споменахте фалит на една фирма, на друга, вчера ни гостуваше миналия ден кандидата за кмет на Видин. Видин се оказа с много голям дълг. Плевен има ли този проблем? Да, Плевен, за съжаление, в момента е взел заем 15 милиона, който ще връща следващите 10 години. 2 мандата и половина следващите кметове ще връщат този заем. Освен това, доколкото знам, е взет и 2 милиона вътрешен заем, така че реално заема на Плевенската община е 17 милиона в този момент. С какво смятате, че превъзхождате опонентите ви, пък като отворихме дума за парите, въобще за програма? Ами, ще ви отговоря. Аз бизнес, мениджмънт и управление съм учил в Хайфа, Израел. И факта, че в последните 2 години... Това е сериозно. Ако някъде човек може да се научи нещо, това е наистина от евреите. Да. Дипломата ми е оттам. И факта, че за последните 2 години ние успяхме да стабилизираме университетската болница, успяхме да увеличим заплатите с 23%, средната брутна заплата, успяхме да инвестираме близо 2 милиона в апаратура, 450 хиляди в ремонти и в момента сме готови с една инвестиция от 3 милиона и 50 хиляди, пак за апаратура, без тази, която е по европейските проекти, доказва, че все пак политиката и бизнес политиката, която провеждам, е успешна. И тъй като според мен кметското място е повече менеджерско место, аз определено смятам, че ще мога да и имам потенциала да изградя един екип, който да работи задружно и ще успеем да реализираме идеите си. Стои ли проблемът със сигурността и пред Плевен? Да. За съжаление и този проблем стои, особено в малките населени места. Ние коментирахме вече в моите срещи, аз се срещнах и с охранителни фирми, срещнах се и с офицерите от запаса. Първо, тяхното предложение, тъй като повечето от тях са в една трудоспособна възраст, ако щете някои даже и са по-млади от мене. Тези хора имат потенциал, имат възможностите, имат и умението, както и правото да носят оръжие и да боравят с оръжие. Така че нашата идея е да реализираме една програма, която ни още преди 2 години обещахме на парламентарните избори и този закон вече е факт. Промените в закона за МВР са факт и Плевен имаше възможност да има общинска полиция. И когато попитах сегашния кмет защо тя не е изградена, той каза, че тя е на подчинение на министъра на вътрешните работи, т.е. се назначава от него, а пък на подчинение на кмета. Ами вижте, аз нямам нищо напротив. Естествено, че ще бъде на подчинение на министъра на вътрешните работи, защото все пак това са хора, които са облечени в законови правомощия, хора, които имат право да носят оръжие, така че естествено, че трябва да бъдат назначени. Но ако те са на мое подчинение и аз разполагам с тях и с техните възможности, бих променил доста неща. В момента Плевен дава за охрана около 1 милион лева. Чрез малка промяна, защото съвременните технически възможности са големи, ние можем да сложим сотове в общините и в същото време тази общинска охрана, за която плаща общината, да патрулира из населените места. Самия факт, че там ще има патрул въоръжен, ще доведе до рязко намаляване на престъпността. От друга страна, самите фирми казаха, че имат варианти със съдействието на общината и с местните жители да потърсим някакво съвместно решение, конкретно за всяко населено место. Така че в тази насока аз имам идеята да се доверя на професионалистите. И това ще бъде втория консултативен съвет, който ще създадем към общината,
И конкретно за всяко населено место професионалистите ще предложат най-добрия начин за охрана, при запазване на същите средства, които и сега имаме, да осигурим една по-висока и по-добра ефективна охрана.